To this picture I would say it's a very deep picture for the meditation. And in this picture you can it's not what you can compare to За тази картина бих казал, че е една много дълбока картина за медитация. Тя не може да се сравнява с художествените картини, защото е преди всичко духовна. Ето тук могат да се видят различните аспекти на универсума. Вижда се океанът, огънят, живите същества, звездите, луната. И за всичко това е Вселенската майка. Тази божествена майка, чиято енергия се грижи за целия материален свят. Материалната форма на Бога. И както казах на Таня, всички тези картини са много специални послания. И особено от Вселенската коледна Мадона, всеки може да получи много, много послания, според индивидуалното си ниво на разбиране. And in this particular picture, you can get many, many messages, and all, according to the individual, what you call viewpoint. It's this picture is first thing I wanted to say is something beyond dimensions. Първото нещо, което исках да кажа за тази картина е, че тя е отвъд измеренията. От едно свръхестествено измерение. Тя не е рисувана така, както по принцип се рисува от художниците. Когато я рисувала, Таня е била канал, чрез който са се предали много важни послания, закодирани във формите и знаците на картината. Чрез тази Мадона хората ще бъдат излекувани, защото тази картина излъчва страшна хубава енергия. Хората ще я носят. Ще дойде време, когато тя ще стане нещо като символ. Символ в човечеството. По желание на вселенските братя, освещаването на картичката Вселенска коледна Мадона се извършва в храм Света Богородица в Бургас, а освещаването на книгата им Озарис е с вас в храм Успение Богородично в Пловдив. Кога се запознахте с Таня, с Озарис, въобще с феномена на контакта? Беше октомври 1993 година на едно представяне на моя книга при читатели в град Бургас. Стана запознанство ми с Таня. Разбира се, тя и нейната приятелка Дона знаеха предварително за моето отиване и за срещата ни. Беше интересно запознанство, което остави трайни следи, трайно впечатление и трайно приятелство между нас вече повече от 7 години. Озарис е елемент или една от огромните компоненти, която обединява разумът, интелекта на онези от нас дошли, пребивавали на земята души и заминали се без да изчезнат, защото така както мислите наши са безсмъртни, така и нашите души са безсмъртни. Тоест човек пребивава физически на земята определено време, идва, израства тук, зарежда се, преминава своето училище, физическото тяло или пашкула остава в кръговрата на материята, а духът, душата, отива в всемира отново. Именно Озарис обединява човешките души в тази всемирна хармония и той като елемент на вселенският разум се грижи за равновесието, енергийното и духовното равновесие. Познанието, което съм имал преди контакта, е разширено невероятно много и цялата тази информация тя е адресирана не толкова за мое лично удовлетворение, а тя е адресирана за всички хора. Тоест, всемира чрез Озарис на нас не изпраща множество информация, познание, които пък
на свой план ни помагат да създаваме научни решения, които да помагат на хората. Така че Озарис е една сила, която помага на всички учени и на всички хора на нашата планета, защото тревогата екологична, материална и всестранна за отклонението ни от равновесието, за съдбините на планетата и на хората и на техните души, е една тревожна камбана в всемира и тя чрез много хора идва в обратен план, за да възбуди тази тревога на Земята и всички с общи усилия да търсим решението на проблемите, които сами си създаваме. И затова нашите души трябва да се събудят от звънчетата на Озарис, а те звънят тревожно. Време е, и то тревожно време, да се отърсим, за да погледнем с открити чела и с открито лице онова, което Бог с силите на Озарис иска от нас, за да възцарим доброто, равновесието, душевното равновесие и щастието. Вселенската Мадона дошла за поздрав от небесното пространство, поздравява хората на земята, като пожелава здраве, любов и освобождение на духа от най-нисшите наслоени предразсъдъци и всеобщо разбулване на хилядолетните заблуди, които искат да продължат до безкрай. Помнете, хора, вие идвате и си отивате от тази земя. Вие сте гости, но и предтечи на най-доброто, което зависи от вас, вашите добри мисли. Помнете, приемете нашия призив за добро и обединение, което трябва да свързва всички хора на земята. Това е от нас, а от вас всевишна промисъл за добро и вечно, наречено вселенска любов. Пожелаваме на всички хора на планетата Земя да се обичат и да бдят за всемирното равновесие. Всяка религия ни учи на любов и в миналото, и в настоящето, и в бъдещето. Времето сега е много специално. Докато в миналото хората, за да намерят Бога, са търсили храмове и църкви, днес ние просто трябва да бъдем истински към себе си и към Божественото, което живее в нашите сърца, за да се превърнем в храм на Бога. Няма значение, че, например, аз съм турчин или съм българин. Но най-важното, че се молим на един Господ. Защото ние казваме Аллах, а вие казвате Господи. А той Господ и Аллах, той е един и същи.